Много мразя да казвам аз казах ли ви. Ама аз казах ли ви? Мунчо оправда всички очаквания на тези, които не гласуваха за него и нито едно на тези, които гласуваха за него. Настъпват ли мутиката всеки ден от как са взели властта? Да. Забраниха ли на Владо Николов да се показва носа и да говори? Да. Но от Галабарника решиха ли да скочат с двата крака върху мутиката и да се подиграят с протеста от края на миналата година, който реално ги докара на власт? Определено да. И в крайна сметка, от всичко, което обещаваха в предизборната кампания, като взеха властта, борят ли се срещу олигархията и Бойко и Пеевски? Не. Назначиха им хората по разни ведомства. Регулирали цените? Не. Ма то няма и как. Не е 78 година. Плановата икономика се сгромоляса. Ще ни сближи ли с Мордор или както и някои наричат Руската федерация? Не. Защото едно говори на българските медии, на балъците, които му гласуваха и съвсем различни неща в Европа. Опита ли се да плонжира пред КГБ ченгето Гундяев по-добре от Леля Виляна? Да. Макелфай да. Мънке ли Мунчо навсякъде, където се появи, както правеше и преди изборите? Да. Може ли военен да мисли или да прави друго, освен да изпълнява и да дава заповеди? Абсолютно не. Мунчо дезертьора, както избяга от президентството, така ще го направи отново, точно когато му изнася. Айде нека дърната трупа Боташ, дигайте гълбите, преди да сте дигнали паветата.